Ката 41. Добре, започнах да снимам. Така... Не знам защо започнах с допълнителен чест, ама карай. За малко ще читна едни неща аз. По-скоро няма да читвам. Опа. Да, бе. Можеш да... Ти снимаш ли в момента? Да. Я? Това не го знаех. В Майнкрафт не съм влизал от 100 века. И не знам. А те за какво те банаха от лигата? Само ливах. Доста гейм съм ливнал. Получих и предупреждение, ама... Ливнах. И така. Много айрон ми даде. Егати. Едно. Това клип може да го направя към 20 минути. Нямам търпение да почна да играя лигата. Те от колко време са те банали? До днеска, ама това някъде до към вечерта. Трябва да изчакам. Колко дена те бяха банали? Един. Казах си, дънжън. Хайде. Бързо правя ни пръчки за още торчове. Така. Ох, изкарах си акъла. Да взимаме торчовете и да се махаме. Кофтито е, че нали, там те какво ще гледат, ама накрая те нито показват дали им е харесало или нещо. За последния ми клип и то беше на Текит. Бях се запалил много. Сега играя Майнкрафт, защото няма какво да правя. Просто като правиш клипове е по-яко. Така... Коментари дори не дават. Да, сега пак ще слизам и накрая там няма да има нищо. И на мен ми е любопитно, ама не искам. Там вече си струва всичко. Ей, къв съм добър. Но аз много искам да стана известен колкото Venom, Шпацията, Мишмаш, БГ. Не съм пак, аз имам супер пас и се кефя. Ти си скапан педерас, ходи си у вас.
Гаден ли беше? Мразя, когато намирам само кол. Мързина повече кол няма да събирам. После ще намеря. Зри на системата. Немата да ти срутя системата. О, кончета! О, наклона черта. Give. Give. Ти за къде си да го празнуват по коледното тържество? За в това в кажи го къде. Не, то смисъл да не идвам. Той или в това в салона, или в стаята на мама, да по-добре в салона, защото ако в стаята няма Милена и Никол и Стел, ще направят половина мати. Да, тия са големи, да не казвам какви. Лъжи. Да, особено пък Пизона. Сега сетих да ти кажа... Само, бате, това Момчил и Мартин и там сливата, те седат буквално като някакви жени, кръстосали краката се си на кафенце. Той Мартин е родомийски си Кръстос. Това аз няколко пъти Кръстос, искам да го помня. За Рамирски не знаех. За крушата, дай. Предсказанието ми се изпълни. Казах, по-късно ще намеря кол. И намерих. Ето тук ще ми е къщата. Той Момчил са е на линия. О, ти имаш скайпа на Момчил. Да, и на Мартин Попов. И на Мартин Попов. Да, Майчице. знам. И само като отива в училище, и той сливата, само идва и ми вика, аз мисля да започна да играя League of Legends. Кой е това? Сливата? Кой е сливата? Мартин Попов. Да. Да, и само вика, аз мисля да започна да играя не Майнкрафт, ами League of Legends. Тогава по цял ден игра Майнкрафт. Той по цял ден игра на компютъра. Да, той не става, а накрая сутрин не се мие изобщо. Па после иска Петия да го харесва. Кой? Петия, той харесва Петия. Ти не знаеш ли? Не знам. Ти по откъде знаеш? И защото, нали, само помниш, когато Николас викаше аре до вецето. Да. Да, и той тогава вика, сега ще пребия Николас, защото те гей. И ние оттам на нас всичко ни стана ясно. Ето, може да защитиш, ама да не си я харесва. Не, това е малко странно, защото... В смисъл не знам. Вярно, защото те дразни, ама той преди това никога не го е бил. Принципно да, ама то, примерно, вижте Симеон и той реагира, вече дори не си хареса Петя. Той верно ли вече не я харесва? Значи аз имам шанс на етапа се. Стига! Ти си я харесваш. Не, преди да, ама сега вече не. Но Домирски си харесва Радина. Верно. Николас ще харесва. Да, нали, защото... Не, Николас я харесва, Радина си харесва Николас. Верно! И тя, нали, е гадже са с Теди? По толкова. Да, ама той се харесва, да не пречи. Че аз разбрах, че Радина харесва Николаус.
Той дори няма шанси с бизона. Да, брат. С горската. Сонче. Да. А те са един за друг. Ти си гадин пидирас. Аз. Оди си у вас. У вас. Ей, пидирас. Оди си у вас. Ей, пидирас. Оди си у вас. Копълък. Аре, бе, може да отидеш. Мога имам 40 камък. Да сложа кол в печката и да тръгна да печа. Аз преди в... Аз знам всички кой си харесва. Кой какво харесва? Ти знам всички кой си харесват. Пал си харесва Лили, Кристиан май си харесваше Кати. Не се сещам си друг. Стефан не знам, Александър не знам. Борис май ще си харесваше и той някой от тях, не знам защо бях. Да. Май Елена. Елена. Да, защото те двамата най-много си обръщат внимание. Голяма тя Елена си има гадже. Чай, тя не скъса ли с Ивчо? Не бе, не е Ивчо. Да не... Един от седми. Там където е класа на това забравя. Къде може да играе в футбол, как се казваше са? Младен ли бе? Не младен бе. От седми класа, само че с... Излезе ми от главата им. С един от тях. Какво ще направя? Да, взех една гъбка, 3 желязо. И се кефя. Ще допидира своите ти е у вас. Айде. Исках да намеря Вилич. И се Абе, Радина е права, ти си направо за X-Factor. Ти си шимам пикирас, майна ти е у вас, лондонс. Ое. Супа от гъбка. I wish you a Merry Christmas. I wish Wish you you a a Merry Merry Christmas. Christmas. I wish you a Merry... Once again. Имаш ли представа кога ще вали пак сняг? Да, знам, че ще вали. Ама кога? То до сега валеше аз като се прибирах. От след 8-я час. Не бе. Верно ли? Да. Ама то така Валеше? силно. Да, ама за малко. Защото това не вали поне при мене. При мен не вали. Никола днеска как повърна, мате. Какво? Никола днеска как повърна. Веро ли е повръщал? Ти не беше ли? Че са по-английски. Никола спита госпожата, по-английски, нали, да, Никола. Пита, госпожо, може да отдалече яка, нали, до туалета, не може. И той Да. вика, и Радомир си казва, госпожо, той повърна. Той ли е повърна? И после дойдеха чистачки там, чистиха. Я ти. То не смърдеше ли? Не, то беше малко. Аз съм от 4-я час дойдох при вас. Да, бе, аз забравих, че ще го кажа. Изпусна. Това е Николас. Ти гледаш ли X-Factor? Да. Ние го гледам. Само
супер. Пуяка, сексуална. Ай, пуяка. Днес мой Педро, пуяка, хоче го е, ти си путка. Dešavo, Ivo na villa, pejano, pecaro. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Фак, зомби! New Year. Happy New Year. Not together. Качко е баба, на любов'я, коліку є баба. Ой, Бушай, Да, чаче се... Какво? кой си харесваш? Говори. Ой, Едно момиче. ама от нашо Даскал ли? Не, тя дори не живее тук. А къде живее? Друг град. А ти откъде я знаеш? Да, от един приятел. Гев. Фриски. Буджан, Буджис, Буджирас. Тук време много задръстен. Кой? Буджан. Омага, отворих вратата на зомбитата. Та са ли добре? Прав си. Merry Christmas. Се отварям вратата, правя, но при това да направя един меч. И изтъпвай. А вишата са на... на... Педераси. Ходите са... Вие сте гадите. А, I wish you a Merry Christmas. Don't touch me a Merry Christmas. You are Bojan Talbak. То Боджан е доста задръстен. кой? А, Джанчо. Не го ли познаваш? познавам го. Фак, крипър, само да не гръмне. Има стрелци навсякъде. Ега ти тролърския лак. Ти знаеш ли как да го направиш? Примерно аз играл твой синглплеер. Не. Не! Добре, за малко го пускам аз на Peaceful. Ако знаех откъде да го пусна на Peaceful. Заради тази новата версия. Ти на 1.7.2 ли си? Да, ти? Аз съм на 1.6.4. А, Защото там имам хака, а не ми се такова, защото после не знам дали ще го имам хак. Не, аз 1.7.2 няма да го имам, ама такова. Ама ще трябва да си инсталирам нов, а сега не знам може дали са излезли такива. Така че не искам да слушам. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. Don't wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. добре, само на серия ще имам. Happy, happy, happy Стоп. New Year.